Казвам се Галина Славчева и съм представител на Българска асоциация за раните. Член съм на асоциацията от създаването и през 2008 година. В момента председател на асоциацията е професор Владислав Христов. Българската асоциация за раните е член на Европейската асоциация за лечение на рани от 2009 година. За повече информация относно асоциацията и дейността, с която ние се занимаваме, може да намерите на нашия сайт. Днес ще представя съвременното лечение на раните с продукти на фирма Хартман. Според тенденциите на Европейската асоциация за лечение на рани, те се разделят на два основни групи – остри и хронични, като Европейската асоциация за лечение на рани класифицира хроничните рани като рани, проявяващи тенденция към незарастване повече от 4 седмици. Те се разделят на основно 4 групи – декубитални, съдови, към които спадат артериални, венозни и от смесен произход, диабетни язви и специфични. Към групата на специфичните основно са рани вследствие разизвяване на различни видове кожни карциноми. Раневото заздравяване протича, според литературата, може да бъде разделено на 3 или на 4 фази. В тази презентация аз съм го разделила на 3 фази, като всяка една фаза се припокрива с предходната и неизменно зависи от нея. Първата фаза е фаза на възпалението или ексудативна. При нея е характерното инфекция и отделяне на голямо количество ексудат. Втората фаза е фазата на пролиферация или на гранулация, при която се формира гранулационната тъкан и раневия дефект се изпълва с нея. Третата фаза на диференциация или фазата на епителизация е тази, при която се образува белег или цикатрикс. Ето това е схематичното представяне на раневото заздравяване. Какво се показва на тази схема? Че всяка една от фазите преминава плавно в следващата и до известна степен зависи от нея. Основно върху раневото заздравяване се оказват две въздействия. Това са системните от страна на организма и на пациента като цяло и локални от страна на раната. Към системните въздействия се включват възрастта, която е обратно пропорционална на раневото заздравяване. Колкото по-възрастен е пациента, толкова раневото заздравяване протича по-бавно. От голямо значение са имунния и хранителен статус на пациента, липсата на белтък, набавяна с храната, забавя раневото заздравяване. Също така влияние оказват и съпътстващите заболявания. Основно това са метаболитните и съдовите, като захарния диабет и венозната недостатъчност. Оказват влияние върху раневото заздравяване и следоперативни усложнения, медикаментозното лечение. Основно цитостатиците и кортикостероидите са продуктите, които забавят раневото заздравяване. Към системните въздействия се включва и психосоциалното положение на пациента или така наречения compliance, т.е. сътрудничеството на пациента и на неговите близки към продължителното ранево лечение. От локалните въздействия голямо значение оказват степента на нараняването, състоянието на раната и на нейните ръбове, бактериалната колонизация, мястото на нараняването, възрастта на раната, както и поддържането на качеството на раневото ложе. Какви трябва да бъдат функциите на превръзката в първата фаза или фазата на почистване? Тя трябва да има антимикробно действие и да абсорбира количеството на ексудата. Но преди да усложним която и да е рана, всяка една рана, възникнала дори в нашето ежедневие, тя трябва да бъде превързана и най-грубо казано покрита с материал. Какви са предимствата на постоперативните превръзки? Те осигуряват 100% стерилност, фабрично са стерилни и пакетирани в индивидуални опаковки. Този филм, който е фиксиращият към кожата на пациента, е хипоалергичен и не предизвиква реакции. Лесни са за употреба. Ето. Изключително лесно се борави с тях и спестяват по този начин целият цикъл на стерилизация на превързочния материал и спестяват времето на медицинските специалисти. Също така са икономически изгодни и, разбира се, има голям набор от размери. Освен обикновените постоперативни превръзки, нова за пазара е превръзката Космопор антибактериална фирма Хартман, която е по-различна като структура
Виждате, абсорбиращият пад на превръзката е много по-плътен и по-дебел от обикновения космопор. Също така в слоят на превръзката има сребърни молекули, които при контакт с раневия ексудат се отделят и оказват антимикробно действие. Тази превръзка е изключително подходяща за употреба при рани, които са първично контаминирани, също така в съдовата хирургия, за превенция на инфекция, за употреба при различни видове катетери, в диализата или там, където се налага по-продължително време да остане катетера. Тази превръзка е подходяща за използване при такъв тип пациенти. Но не само готовите постоперативни превръзки, които не позволяват къпане. От фирма Хартман има разработени и хидрофилм превръзки, които също са изключително лесни за употреба и позволяват пациента да извършва ежедневните си дейности и да има комфорт при извършване на тоалета. Няма как да се сбърка, всичко е написано 1, 2, 3. Ето по този начин се поставя превръзката. Разлепяме филмите. По този начин пациентът извършва ежедневните си дейности, може да взема душ, в същото време позволява и оглед на околната тъкан и на раната. В първата фаза на раневото заздравяване или фазата на ексудацията е подходяща употребата на антимикробни превръзки. С Atrauman AG е сребърната превръзка на фирма Хартман, която представлява метално сребро, импрегнирано в мазева превръзка. Широките пори позволяват безпрепятствено ексудатът от раната да преминава към вторична превръзка, а мазевата съставка не предизвиква залепяне и по този начин смяната на превръзката е травматична за пациента. Но преди да бъде поставена която и да е от иновативните превръзки за лечение на рани, е хубаво раната да бъде почистена с физиологичен разтвор на Хартман или стерилна вода, защото в случая при сребърната превръзка, когато имаме окислител като кислородна вода или йод съдържащ препарат, той не само дезактивира или намалява действието на среброто. Принципът на действие – поставя се превръзката, винаги трябва да прави плътен контакт в раневото ложе, за да не се създават локуси или така наречените мъртви пространства, в които допълнително може да се образуват бактериални колонии. Превръзката се моделира по дъното на раната и се поставя след като тя е почистена с физиологичен разтвор или разтвор на ринкер или стерилна вода. Поставена превръзката, прави плътен контакт и след това е необходимо допълнително да поставим превръзка, която да поема количеството на ексудата. В зависимост от това дали раната е силно ексудираща или слабо ексудираща, можем да използваме при по-слабо ексудиращите превръзки превръзка космопор. А когато имаме по-обилна секреция, можем да поставим върху раната зетовид компресите, които има във вариант стерилен и нестерилен, които абсорбират голямо количество ексудат в себе си. Те представляват компрес превръзки, които са изградени като структура от суперабсорбент, който поема голямо количество ексудат в себе си. Допълнително тази превръзка зетовид я фиксираме с Omnifix. Смяната на сребърната превръзка се извършва в рамките на 72 часа. При силно ексудиращи рани можем да сменяме само надвръзката, но е хубаво Atrauman AG да остава в дъното на раната в продължение на 72 часа. След 72 часа премахваме сребърната превръзка, ревизираме раната и при необходимост поставяме отново сребърната превръзка. Какъв е механизмът на действие на тази превръзка? Сребърните иони се отделят в раневия ексудат, но се изпълнява така наречения touch and kill ефект. Сребърните иони убиват само бактериалните клетки,
те не засягат здравите клетки. По този начин намаляваме микроорганизмите в раната, като запазваме здравите клетки. Има широк спектър на бактерицидно действие срещу грам-негативни и грам-позитивни микроорганизми и ниско ниво на токсичност. Така поставена превръзката остава за 72 часа, след това правим ревизия на раната. Друг тип превръзка, която можем да използваме в първата фаза или фазата на възпалението, това е превръзката сорбалгон. Тя представлява калциево-алгинатна превръзка, която по чисто механичен път фиксира бактериите, образувайки гел с раневия ексудат. По този начин се намалява микробното число в раната, а тя няма антимикробен ефект. Всяка една калциево-алгинатна превръзка има висок капацитет на абсорбция, може да абсорбира от 15 до 20 пъти теглото на самата превръзка, такова количество ексудат, като изпълнява капилярно действие. Ето, тук имаме ранови ексудат, богат на натрий. И по този начин виждате капилярното действие на превръзката и формирането на гелът. Поставена в раната, тя може да остане в нея в зависимост от количеството на ексудата, което се отделя. Изключително удобни са за рани в рани с голяма дълбочина и такива, които имат фистулни ходове. Гелът, който се формира, е надежден и много лесно може да бъде премахнат с напоена марличка с физиологичен разтвор. Не трябва да имате притеснение, че някакво количество от този гел ще остане в раната и след това няма да може да бъде премахнат. Също е необходимо поставянето на вторична превръзка, в зависимост от количеството на ексудата. Ако е по-силно ексудираща раната, обикновен космопор, или ако имаме силно ексудираща рана, превръзката зетовид. Друг тип превръзки, които са подходящи за използване в фазата в първата фаза или фазата на инфекцията, това е превръзката Tenderuet. Тя представлява превръзка за хидроактивно лечение на раните. Това е многослойна компрес превръзка, която съдържа суперабсорбента полиакрилат, активиран с разтвор на рингер. Има няколко варианта. Това е вариантът актив, който е активен в едната посока. Тази е посоката активната, която се поставя към раната, ето по този начин. Подходящ е за рани с некрози. Механизмът на действие на превръзката: в рамките на 24 часа се освобождават разтворът на рингер в раната. Той позволява втечняването на некротичните участъци и в същото време превръзката абсорбира в себе си ексудатът от раната и наличните бактерии и мъртви тъкани, като по този начин тази превръзка осъществява, тя няма активна съставка, а поемайки ексудата намалява микробното число в раната. По така поставена превръзката остава за 24 часа, след това отново ревизираме раната и при необходимост поставяме друга. Има вариант, който е вариантът Cavity. Той е подходящ за рани с кухини и е активен в двете посоки. Не е необходимо да спазваме определен алгоритъм, както при вариантът Active. Също така нова за пазара е превръзката Tenderuet Plus, в която допълнително има кристали от PHMB, които осъществяват антимикробното действие. Превръзката остава в раната до 3 дни, след това е необходимо ревизия и преоценка, при необходимост се поставя. Защо трябва да бъде поставена с зелените ивици нагоре и с бялата част към повърхността на раната? Защото тук под превръзката, под тези зелени ивици, има един слой, който не позволява преминаването на рингеровия разтвор и на ексудата, респективно, към превръзката. Затова трябва да се спазва тази индикация. Ето този суперабсорбент. Не трябва превръзката да бъде рязана и моделирана. Има голяма гама от размери на превръзките Tenderuet, така че трябва да бъде избран подходящия размер за раната. Не трябва да се реже и да се моделира. Друг
продукт, който може да използвам във фазата на възпалението и когато имаме участъци с некроза. Това е хидросорт гел. Това е аморфен и инертен хидрогел, който е подходящ за лечение на некротичните участъци. Има изключително удобна и иновативна спринцовка. Тя е с градуирана скала, която позволява да следим количеството както на хидрогела, който остава в спринцовката, така и количеството, което поставяме в раната. Има капаче. Използвайки стерилно продуктът, може да го запазим, не е необходимо да изхвърляме останалата част от него. Ето по този начин на некротичните участъци поставяме гела и след това допълнително, в зависимост от необходимостта, можем да комбинираме при хроничните рани с полиуретанова превръзка или когато е при друг тип рани, може да поставим обикновена постоперативна космопор. Този гел е от така нареченото второ поколение хидрогелове или от умните гелове. В зависимост от необходимостта на раната от влага се отделя такова количество от гелът и изпълнява действието си. Може да се комбинира с всички видове превръзки, включително и при прилагането на компресивна терапия. И какви трябва да бъдат условията, на които трябва да отговаря превръзката във втората фаза на раневото заздравяване, или това е фазата на гранулацията. Превръзките трябва да подпомагат образуването на тъканите чрез осигуряване на влажна среда. Старото понятие, че всяка една рана трябва да бъде засушена, за да хване коричка и да оздравее, вече не са валидни. Под всяка една коричка, ревизирайки я, се установява, че има рана, която далеч не е заздравяла, напротив, тя продължава да тлее. Пермафоам е продукт, който е подходящ в фазата на гранулацията. Това е хидроактивна превръзка, изработена от пенести материали с различна структура. Специфичната и пореста структура позволява, тя е изградена от полуотворени пори, които намаляват диаметъра си от долната повърхност на превръзката нагоре. По този начин ексудатът на раната се заключва надеждно, изпълнява вертикално капилярно действие и, поемайки ексудата, почиства раната и допълнително стимулира гранулационната тъкан. Горният слой на превръзката е непропусклив в посока към раната за бактерии и за течности, а е полупропусклив от раната към повърхността. Тоест, когато имаме вариант комфорт, както е в случая, можем да поставим тази превръзка и пациентът да вземе съвсем спокойно душ и да бъде правен тоалет, както е при тази декубитална рана, без да намаляваме нейното действие и без да я компрометираме. В същото време превръзката, поставена в зони, които са подложени на натиск и са предпоставка за образуване на декубитални рани, изпълнява ефекта на така наречения ефект на изолиращата възглавница. Също така тази превръзка запазва ръбовете на раната от мацерация, което е изключително важно при венозните улкуси. Може да бъде комбинирана с хидрогелове за допълнително очистващ ефект. Също така може да се комбинира и с компресивна терапия. По този начин не се намалява нейното действие. Има изключително разнообразни размери и варианти. Това е вариантът комфорт, който го има, разбира се, и в други размери. Това е кевити, който може да бъде поставян в кухини, може да бъде нагънат и моделиран и да бъде поставен в кухини, в коремната хирургия, в травматологичната при големи травми. Той няма вариант за фиксиране и е активен във всичките си посоки. Превръзката отново остава в раната в зависимост от количеството на ексудата. Показател за смяна на превръзката при вариант комфорт е когато се отцвети и се оформи размерът на раната. Това е един показател за смяна на превръзката. Ето така изглежда и се променя цветът на горната повърхност на превръзката се променя. Това е индикатор за смяна на превръзката. Разбира се, има и вариант с незалепяне за пациенти с по-чувствителна кожа или при пациенти с венозни улкуси, където имаме видоизменена и променена кожа, имаме вариант, който няма комфортната част
и при него е необходимо допълнително да бъде фиксиран. Ето, например, как ще използваме. В комбинация с хидрогел имаме в тази рана няколко фази на раневото заздравяване, както имаме некротичен участък, така имаме зона с инфекция или фибринов налеп и една много свежа гранулация. В зоната с некротичния участък поставяме от хидросорб гел и покриваме изцяло раната с превръзката пермафоам. Допълнително фиксираме. За да има естетичен вид, можем да използваме така наречените, да изрежем от мен, банани, които са изключително подходящи, когато имаме да фиксираме превръзка в областта на коляното, на лакета, в областта на гърдата. Все пак трябва да има превръзката и естетичен вид и да е комфортна за пациента. Взимаме тези лентички в зависимост от размера и изрязваме ето тези банани. По този начин, особено за колене и за лакти, е много подходящо, защото не се нарушава сгъването и разгъването в тази област и пациента се чувства комфортно. Ето така изглеждат моите банани. И фиксираме. Друг тип превръзки, които са подходящи в фазата на гранулацията и стимулират образуването на гранулационната тъкан, това е превръзката хидрокол. Това е хидроколоидна превръзка, която е изградена от един горен полупропусклив слой от раната към повърхността на течности и на бактерии, но не позволява проникването им отвън навътре към раната. Хубаво е преди да бъде поставена тази превръзка да се затопли между дланите, за да може да се фиксира доста по-добре около кожата и най-грубо казано превръзката да бъде активирана. Подобрява микроциркулацията в областта на раната и по този начин се стимулира гранулационната тъкан. Ето тази рана е в фазата на гранулацията. Премахваме предпазните ленти, поставяме превръзката. Така поставена, превръзката може да остане върху раната в рамките от 5 до 7 дни. Хидрокол трябва да се поставя, когато имаме по-слабо ексудиращи рани, защото хидроколоидната превръзка няма абсорбиращ капацитет. Когато се оформи дъното на раната и се образува едно мехурче с по-светъл цвят, както е бордът на превръзката, това е индикация превръзката да бъде сменена. Когато отлепяме и правим смяната на тази превръзка, се получава една неприятна миризма и видът на ексудата на раната е променен. В първия момент може да помислим, че раната е инфектирана и че има промяна в нейния статус. Напротив, това е от хидроколоидът. Почиствайки раната с физиологичен разтвор и с марличка, виждаме, че далеч не изглеждат нещата както в началото, ами раната е чиста. Тази смяна на ексудата и на миризмата са от превръзката. Също така хидрокол може да бъде комбиниран с компресивна терапия, не се намалява действието на тази превръзка. Друг тип превръзка, която можем да използваме в третата или последната фаза на раневото заздравяване, или това е фазата на епителизацията, трябва да отговаря на следните условия. Трябва да ускорява клетъчната миграция и клетъчното делене. Отново това се постига във влажна среда. Подходяща превръзка в тази фаза е хидросорб. Това е прозрачна гел превръзка, която е изработена от абсорбиращи полиуретанови полимери, в които се съдържа голямо количество вода, над 60%. Има отново един горен полупропусклив слой от външната страна към раната, не пропуска бактерии и течности, а е пропусклив от раната към повърхността. Хидросорб трябва да се прилага при рани, които са с слаба ексудация, защото също както хидроколоидната превръзка няма абсорбционен капацитет. Изключително иновативна е разработката на фирма Хартман.
Много лесна е за приложение превръзката, има и във вариант комфорт с допълнително фиксиращи ленти, които позволяват пациента да взема душ. Поставяме превръзката, отгоре имаме един филм, който ни позволява да очертаем размерът на раната, да запишем името и датата на поставянето, името на пациента и датата на поставянето и да отлепим този горен филм и да го приложим към досието на пациента. По този начин проследяваме във времето раневото заздравяване и настъпващата епителизация и това е доказателство за нашата работа. Тази превръзка допълнително може да бъде фиксирана с OmniFix. А когато имаме комфорт вариант, това не е необходимо. Може да остане превръзката в областта на раната около 5 до 7 дни, но пак повтарям, използва се при слабо ексудиращи рани, защото няма капацитет да абсорбира. По този начин, за да можем да запазим видимата част и да имаме наблюдение на раната. Хидросорб също може да се прилага в съчетание с компресивна терапия. Не се намалява действието на превръзката от компресивната терапия. Споменах няколко пъти компресивната терапия. Фирма Хартман има разработена двукомпонентната система Safena-Med, която представлява еластичен чорап, който може да бъде използван както за профилактика и така и за терапия при улкус крурис венозум. Какво представлява Safena-Med? Двукомпонентна система. Съставена е от два чорапа. Изключително удобна и лесна за боравене. Долният чорап, който прилича на дамски чорап, поставен върху крака в областта на глезената състава, създава наляга на 18 мм живачен стълб, което е оптимално за профилактика и с този чорап пациентът може да спи и през нощта, не е необходимо да го сваля. Върху този чорап много лесно, поради неговата хлъзгава такава еластична структура, позволява да се постави допълнително вторият чорап, който поставени двата заедно създават 40 мм налягане живачен стълб в областта на глезената става, което е оптимално за профилактика и за терапия. Много лесно се борави с него, което е подходящо за използване при по-възрастни пациенти. Също така има разработени и двете групи еластични бинтове. Това са short stretch бинтовете и long stretch, които могат да бъдат използвани също за терапия и за профилактика на венозната недостатъчност.